Много са знаковите фестивали на Варна, които я превръщат в национална столица на конкурсите, на фестивалите. И това никак не е случайно. Един от тези фестивали е този на кукленото изкуство «Златния делфин». Още не са шумяли вълненията по обясними причини. Голямата награда тази година грабна отново, за не знам кой път, Варненският куклен театър. Имах неизразимото удоволствие да разговарям първо с директора на театъра Вера Стойкова, която спечели наградата за женска роля, за най-добра актриса на този фестивал. Разговарях с режисьора на спектакла, с който участваха за възрастни Варненският куклен театър, Боян Иванов. Разговарях и с изпълнителя на главната роля, Орфей, Стоянов. И когато гледах премиерния спектакъл, нещо ми подсказа, че едва ли ще имат равни на себе си с този спектакъл. И това се оказа не случайно. Визията, актьорската игра, тези предания за Орфей, така красиво приплетени, така танцово извисени, донесоха голямата награда. Но една от най-приятелите изненади в нея се казваше Евридика. Една млада, финна, балетна актриса, като се е още ученичка в Националното училище по изкуствата. И тя е повода днес да ви прообща с нейното житие и битие, с нейните вълнения и затова ви казвам здравейте. В следващите минути ще разговарям с Миляна Господинова. Ето пред мен е това Лъчезария. Добро утро. Добро утро. Радвам се, че избяга от училище. Те знаят, че днес гостуваш в предаването. И логично да завъртя нещата около този Орфей. Знам колко е трудно да се разговаря за нещо, което още не е видяло бял свят. Така беше и с Боян Иванов, така беше и с Стоян. Но ето ти се появяваш изведнъж като Евридика. Аз съм повече от сигурен, че дори не си сънувала някога в сънищата си, че ще играеш подобно нещо. И че ще бъдеш първата театрална Евридика, която ще танцува. Да, наистина не съм си представила, че мога да работя с екипа на такъв прекрасен театър, като Държавен куклен театър Варна. И съм много щастлива, че директорката на театъра и режисьора ми дадаха тази възможност да мога да се докосна до това изкуство. А имаш ли кастинг? Ами, не знам дали е имало кастинг. Аз да разбрах. Да, разбрах. Извикаха ме в театъра и ми го предложиха. Добре, родена си във Варна. Да. Записала си Националното училище по изкуствата, профил балет. Да. А кой е твой преподавател? В класа на Нина Иванова. Нина Иванова. Да. Случайно ли беше твоя избор? Винаги съм обичала балета, театъра, всякакво изкуство на сцена. И тъй като майка ми е актриса, предпочетох да пробвам с балет. Да. И затова записах всъщност балет в училището. Нямаше никаква съпротива от страна на твоите родители? Не, те много ме подкрепяха. Много те подкрепят? Да. Така, усещаш ли, че балет е твоята стихия? Надявам се да е, защото много го обичам. Да, но знам един балетен артист. Преди всичко трябва да бъде артист и да живява всичко. Балета е театър. А ти имаше този златен шанс в тази крехка възраст да направиш. Тоест, актрисата в тебе и балерината в едно много приятно съчетание. Това няма ли да подложи на изпитание Миляна, след като завърши Националното училище по изкуствата? Къде да продължи? Балет или актьорско майсторство? Не съм още много сигурна, защото и двете страшно ми харесват. И има, може би, още една година, в която мога да реша напълно. Добре, ако се върнем към твоята Евридика. Да. При това да се радвам, че ни донесе цял набор от снимки, които ще покажем след малко. Как подходи към твоята Евридика? Беше ли чела достатъчно за нея? Знаеш ли коя е? Защото много от твоите връстници са на светлини години от подобни легенди, притчи, пък ама ли да говорят подробно за Евридика, любимата на Орфей и така нататък. Какво е твоето отношение към тази героиня? Знаех самата история. Има различни варианти. Чела съм ги много, особено след като разбрах, че ще трябва да пресъздам нейния образ.
Също така много ми помогнаха режисьора на спектакъла Боян Иванов, както и директорката Вера Стойкова и всички актьори. Целият екип много ми помагаха през цялото репетиционно време. Добре, но има един момент, в който самия актьор, самия балетен артист, трябва да изрази от себе си, отвърта това, което носи, да, това, което усеща. Ти как оприличаваш своите вредика? Като много влюбена, много ефирна и борбена в същото време. Ами да, да. Защото на тази връзка, на която си, някои от тинейджерите са срещнали вече първата си любов, изгарят за нея и я защитават. Нали? Да, да. Понякога дори с непозволени средства. А тук тази голяма любов между Орфей и Евридика просто изгаря, лунва. Самото и втурване в подземията, в подземния свят, а Орфей трябва да я спаси, е много голямо изпитание. Винаги има зли сили. Нека да видим в снимков материал откъси от тази неповторима постановка на Варненския куклен театър, която донесе Златен делфин на 17-то издание. Колко време репетира Евридика? Репетиционният период беше доста дълъг, но имаше много почивки, така по-големи от самото начало. Ние го започнахме миналата година. И през цялото време съм внимавала, помагаха ми всичко, което да можех да изградя хубаво образа. Да не много сложна хореографията. Как се запомнят тези неща? Особено за тези безимени актьори, които обръщат платното, то става фуния, става платно. Какво ли нямаш? Това беше страшно трудно. Това беше едно от най-трудните неща с платното, тази борба с него. Иначе Татьяна Соколова, хореографката, тя много помага. Хореографията е нейна и е много... Много силно надажо имате с Стоян. Да, всичко... Като един железен прът, всички възможни посоки се върти, ти се усъкваш около него. Той жестоко, но после идват черните сили. Да, трите да, черни сили. А там може би е най-ефектното твое превъплъщение. Защото показваш майсторство и в Батман, и в всички тези атрибути, които са характерни за класическия балет. Това достави ли ти удоволствие? Огромно. Огромно удоволствие. Огромно удоволствие, да. А сънуваш ли тези неща? Да, имало е сънища, особено с това полотно, както ме убиват. Да? Така. А появяваха ли се бели петна по време на репетициите? Появявали се се, да, но... Да не знаеш какво да правиш? Да, появявали се, но измислям го на момента. На момента? Да. А какво е въздействието на музиката? Музиката наистина е невероятна. Не знам... Защото и музиката омагьосва. Да, омагьосваща е. Цивилищото пространство и неволно си представяш как Орфей на времето с музиката омагьосвал и животни хора. Точно, да, да. Имам основание да се гордаем с този българин. Това означава ли, че спектакла, в който няма реплики, всичко е движение, ще тръгне по света на следващи фестивали? Ами много се надявам. Много се надявам, да, защото ще е много хубаво да покажем този прекрасен спектакъл. Да обиколим света, ако може, възможно, ако е възможно, да. Варненския куклен театър има подобни спектакли, в които няма думи, просто въздейства музиката и играта на актьорите. Да, това някой път е достатъчно. Така, ти добре ли познаваш майка си като актриса? Означава ли, че не си пропусала нито един спектакъл на Гергана Господинова, като е много функционална? Не само не съм пропускала, даже съм повтаряла, че и потретвала. Да? Да. Това ти прави впечатление. Да, Кукленият театър е, може би, едно от любимите места във Варна и аз съм, може би, 50% от времето си там. Прекрасни хора, прекрасни актьори. Да, но съзнаваш ли колко е трудно това актьорско майсторство на куклена сцена? Да, съзнавам. Понеже съм присъствала и на репетиционни периоди, наистина е много трудно, но те се справят прекрасно. Да, но напоследък се появяват нови техники, нови магически средства, да, и ако не влизаш веднага в ритъма на тези неща, няма да се получи хармонията. Ами, а Варненската трупа е една от най-добрите, не само в България. Да, и затова аз така смятам. Като посланици на българската култура по света.
Как се отразява това в училището ти? Твоите връзници успяха ли да те гледа като евридика? Сигурно тайно ти завиждат. Не знам. Да, но много от тях играят в постановката на Варненската опера. Да, а там не те засичам. Може би заради това, че имаш дублиране. Да, точно заради това всъщност. Аз бях поканена, но репетициите съвпаднаха с тези в театъра и просто предпочетох в театъра. А успя ли да гледаш и Зле опазеното момиче, и Жизел, и дори Откъс от Лебедова езеро имаше, да не говоря за Дон Кихот? Да, не всичко съм изгледала, но да, успявам. Когато мога, отивам да гледам, защото и моите съученички са там. Имаш ли любима балет на героини? Не мога да кажа, всички балети ми харесват. Може би голям престиж е да се играе Черния лебед и може би ми е една от любимите. Да, но за да направиш Черния лебед, трябва да си Белия лебед. Да, да. Аз когато за първи път гледах в живота си Лебедово езеро, не повярвах, че една балетна актриса изпълнява двете роли. Че са две различни, които просто си приличат. Да. Да, на Коля ти обясни. Бях малък тогава. Но въздействието беше абсолютно. Черни лебед, изящен от всякъде. Но трябва да има бял лебед преди това. Да. Добре, имаш, остава ли ти време за другите изкушения, които живота предоставя? Дискотеки, разходки с приятели, кафета някъде, четене на книги, слушане на музика? Не съм много по дискотеки и по кафета. Когато имам свободно време, предпочитам или да седна да си чета някоя интересна книга, или да слушам музика, обожавам да слушам музика, или някой филм да си пусна, но не съм много по дискотеките и по този живот. Да. А плащаш ли данък на модните пищявки? Много от момичетата на твоята възраст харчат луди пари на родителите си, за да бъдат модерни, с еди коя си марка. Не, това не е толкова за мен. Обичам да нося, нали, гледам да нося хубави дрехи, но съвсем пък най-модерното... Добре, всеки ден мрънкаш и на твоите родители и дайте ми пари за това, за това, не, за това. Не. Имаш месечна дажба финансова? Не, нямам, но не съм... Не гледам да си купя най-новото, най-хубавото, най-скъпото. Радвам се на това, което имам. Не си посегла и към цигарите? Не. Това е много добре. То ми пречи за балета, така че няма... На някой не пречи. Да, има и такива. Между часито бягат до доварите на да, училището да. И правят какво ли не. Как коментираш агресията, която се появява между твоите връстници? Дори напоследък е популярно агресивни да бъдат момичетата, не момчетата. И се карат за гаджета, с едната по-красива от другата, намират неприлични думи и айде, започва битката. Не виждам смисъл в това. Няма смисъл да се карат за някакви такива не толкова важни теми. Разбирам да се скарат за нещо по... Да не е за толкова просто нещо, за гаджета или за такива неща. Въпреки, че изобщо да се карат, не мисля, че е нормално. Добре, тъй като някои от зрителите ще му обвиня, че не съм произнесла от правилно името ти, аз пак повтарям Миляна, не Биляна, Миляна. И логично да те попитам, откъде това странно име, как се появи? Ами Миляна е смес от три имена, майка ми много се е чудила, от трите баби, Милена, Лиляна и Яна. Първо имало е чудение и за друго име Лияна, но сега сестра ми се казва Лияна. Лияна. Да, и сега сме Миляна и Лияна. А как ти казват Галино? Мили. Миле? Мили. Мили? Мили, да. Така. И твоите ученици така се обръщат към тебе? Да, Мили. Това е много добре. Как коментираш тези твои връстници, които предпочитат да урежат бъдещето си в чужбина, да учат в чужбина, да работят в чужбина? Там да продължат да живеят. И ти имаш ли подобни изкушения? Това е тяхно решение. Не знам как да коментирам. Аз предпочитам да си остана в България, защото и по-специално ако мога и във Варна, защото да се развивам, защото това е просто моето родно място. Аз много го обичам. И не искам да заминавам където да е в чужбина. Да, имахме една много интересна поредица защо обичаме Варна, защо трябва да останем във Варна. Ти включи ли се в подобния сет или ти
Ти си го носиш в сърцето. Аз си го носим според мен в сърцето. Не мисля, че... Да, мога да отида в чужбина за определено време, но да остана да живея. Не го мисля това. А успял ли си да отидеш до сега в чужбина на екскурзия просто? Ами, веднъж два пъти, но къде? Пак... Къде? В Турция и в Румъния. Или на конкурс, или една екскурзия, но винаги, когато семейството ходи, аз винаги имам някакви ангажименти и не мога да отида, пропускам. Нищо сега с Орфей, Невареска кухня. Да, сега се надявам да. Сигурно ще имаш късмета да обиколи света, защото тази постановка трябва да се види от много хора. И това модернистично решение, тази музика, която внушава изразните средства, които са неповторими, и много лесно ще разберат какво значи Орфей за България и Евредика, разбира се. Ако си разминем за малко ролите с тебе, ти ставаш журналист, аз ставам потърпевш, който гостува в твоето предаване. Но имаш право само на два въпроса. Помисли си и ме атакувай. Не знам. Знам, че е трудно. Да, много. Не съм се замислила, но да. Ако ти е трудно два въпроса, може само един. Аз съм готов да отговарям. Да, си един, обаче не мога в момента. Ето, погледни ме в очите и ще разбереш. Ако гледаш хората в очите, много неща ще разбереш от тях. Аз на това съм се научил. Да. Харесвате ли работата си? Аз съм влюбен в работата си и тя не ми дава мира. Дето има една дума, за мен няма събота и неделя и няма работно време. То е безкрайно. Воден от максимализма да приобща телевизионните зрители, феновете на моите минути за култура, с тези културни пластове, които се натрупват във Варна. Тези събития, които понякога не успяват да видят, аз им давам шанса да се докоснат до откровенията на актьор, на поет, на журналист, на режисьор, на художник. И това ме кара да бъда максимално подвижен и да търся даровичка му. Ето аз аргументирах защо първо съм направил с директор на кукъни театър, режисьора Стоян и ето сега с Евредика. Да. А това много давно не ми се е случило с четири различни творци за един и същи спектакъл, който ще накара варенци да обърнат внимание на Орфей и да търся, защото знам, че когато имате спектакли за възрасти, почти няма билети. Да. Отговорих ли ти добре на въпроса? Да, да. Ако така обичаш работата си, няма да имаш равна на себе си. Да. Но трябва да знаеш, че винаги се зависим от други. Както аз в момента съм зависим от оператор, от звукорежисьор, от монтажисти и трябва да държа добро поведение, за да ги имам. Когато мрънкам, не винаги ми се получава. Да. Те не са на моя максимализъм, на моето решение в момента да стане. Е, няма да стане. Сега малко по-късно и се получава разминаване. Един последен въпрос. Обичаш ли да плуваш? Ами... Ли се страхуваш от водата? Наскоро се научих, преди не можех. Но... А какво си спортувала? Тенис съм спортувала. Тенис? Да, в четвърти клас, да. Така, а от модерните ритми какво ти се отдава най-много? Рок-н-дрол, спортните танци, самба, чача или салса играеш? Може би само класика и съвремени танци. Обожавам другите танци, аз обожавам всякакви танци, но не съм може би обръщала толкова внимание, не съм ходила на такива уроци, такива танци. А хоро можеш ли да играеш? Мога, да. Можеш. Мога. Няма да те карам, само тук. Това е част от... магията на тези подобни диалози. За да разбереме какво се крие за този млад човек. Имаш ли народна поговорка, която обичаш? Като знаеш, че това е твоето верю, твоята истина? Ами, имала съм. Но в момента не мога да се сетя за една. Не можеш. Да. Добре, казвам те три поговорки, ти ми казваш коя е за тебе най-стойностна, която отговаря на твоята философия. Пази Боже сляпо да погледа. Който учи, той ще се получи и, примерно, който пее, зло не мисли. Коя усещаш от тези три поговорки като най-твоя?
Който учи, той ще се получи, може би. Който учи, той ще се получи. Да. Обеден ли си, че има хора, които са се получили без да учат? Някои имат такъв късмет, но... мисля, че всичко е... Ами до късмет е всичко, друго е работа, според мен. Тогава учи, за да се получиш. Благодаря. Благодаря ти за тези откровения. Ще очакваме твои нови роли и изпълнения и нови победи на сцената. Благодаря ви. Успех! Уважаеми телевизионни зрители, в Минути за култура разговарях с младата звезда на Варненския кукен театър, като е още ученичка, но играе Евридика в спектакъл Орфей, който успя да получи златен делфин на 17-ти международен конкурс на кухненото изкуство във Варна 2017. Благодаря ви, че бяхме заедно. Беше хубаво, нали?